През 1991 си представихме 2016 така. Днес е 2016 и тя изглежда така. Нищо чудно, че през 2016 повечето хора гледат назад и искат светът да изглежда така. Носталгията е добро решение за тези, които не се чувстват комфортно днес. Но ако искаш да създаваш бъдеще, най-добре се чувстваш тук и сега, дори когато празнуваш 25 годишен юбилей. Казват, че преди 25 години всичко било по-хубаво. Животът не се въртял около технологиите. Хората се наслаждавали на времето без интернет. Adiós. Прекарвали повече време заедно и имали ценности. Вярно е, но има едно време по-хубаво от тогава. И то е днес. Днес технологиите намират отговорите вместо теб. Пестят времето ти и дават възможността да сбъдваш желания. Много неща се промениха за 25 години. Освен ентусиазмът ни да вървим напред. 25 години Пощенска банка. Създаваме бъдещето с теб. Нашият любим ден е днес. И най-подходящият повод да го заявим беше 25-тият ни рожден ден. Послание, което беше разбрано от всички готови да създават утрешния ден.